Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес отново ще играем GeoGuessr. Но този път няма да бъде само Пловдив, няма да бъде само Варна, няма да бъде само София. Този път играем всички български градове. Тая карта изглежда интересна, средния скор е 12 000. Така че ще ми е интересно дали ще мога да подобра средния скор. Смятам, че ще мога. Аз не познавам много добре различните градове в България по принцип, но за сметка на това мога да играя GeoGuessr. И смятам, че мога да се справя, защото аз и Варна не познавах изобщо, но въпреки това успях да изкарам горе-долу приличен резултат. Така че, нека цъкаме директно да видим дали ще позная. Така, започваме. Няма да ви дам пари, така. Този град в момента, мисля, че не съм бил тук. На центъра сме. Със сигурност, това няма как да е нещо различно. Ето тук трябва да пише нещо, което да ми подскаже къде съм. Да, не знам на кой град е герба, by the way. Не знам на кой град е герба. Green Rock Fest. Това трябва да е нещо голямо, това няма как да е малък град. Пичо, ако това се окаже, че е София всъщност, просто аз съм ретард, ще се застрелям някъде. Обещавам ви го. Не мога ли да отида да видя е това място там? Явно не. Е това няма как да е София. Това абсолютно няма как да е София. Проблема е, че на най-голямата сграда не пишеше нищо. Само герба имаше на града, но аз не знам кой е герба, не съм на кой град е този герб. Така, тук е нещо. Пише каса, това ще да е някакъв театър. Я. Какво пише тука? Австрийска някаква простотия. Добре, това... Това е някой голям град. Поща. Пощите са ви win в GeoGuessr. Каква е тази зона, бе? Не е синя, не е зелена, значи не е нито Пловдив, нито София. Пловдив нямаше как да бъде, но... Пощенска станция 7000. Русе! Русе! Окей, бил съм в Русе, между другото. Бил съм един път в Русе. Бях много за малко, но много ми хареса. Сега. Русе, това ще да е някакъв площад в Русе. Център. Да, Monument of Liberty. Ся. Търсим банка ДСК. Първа инвестиционна, мисля, че от другата страна. Та трябва да е общината. Не, ресторант Делкано. Пичове, трябва да си намеря ДСК-то просто. Ето това е Дунав Плаза. Ето го Дунав Плаза. А Дунав Плаза е точно до ДСК. Само има ли улица между двете? Няма. Трябва да съм и тука. Аз съм ретард! Аз съм ретард! Много ясно, че съм на площада! Но ще аз се изкепва да имам точно перфектен скор в цяла България, но... Взимат ми 12 точки. 12 точки ми взимат заради това, че съм ретард, защото... Знам си аз, че няма как да го няма 10. Аз съм банките задължително ги има. Окей, на морето сме. Къде на морето обаче? Пардон. Така. Ресторант Комета. Това абсолютно по никакъв начин не ми помага. Ето това е ресторанта Комета. Аз не мога мръдна. Аз не мога да мръдна. Е, това е много мазно. Това е много, много мазно.
Това продължавам, но това мисля, че не е Дунав. Това мисля, че или Бургас, или Варна. Паркче. Къде има паркче? И водата да влиза навътре. Ресторант Комета го няма тука. Това е плаш. Това е плаш. Не знам що си мисля за това. Нямам идея що си... А! Окей. Окей. Поне ще мога да разберем кой играте. Аз плаша с Парухово. Да. Да, буквално. Буквално това е било точно това, което аз си мислех. Мислех си, че съм във Варна. И де-факто наистина бях във Варна и намерих мястото, където бях. Holy shit! Сядам някъде е тука. Епа, тука съм. Добре, не, в другия край съм бил. Смъкна ми 30 точки. Бате, аз съм нечовешки добър, бе. Аз съм нечовешки добър на тая игра. Хотел Аида. Верно, не, има доста по-добри хора от мен, нали? Прямо ете отред. Ще ми щупи допенцето, но... въпреки това... Това къде е? Това къде е? Това къде е? Има Аладин... Аладин има в цяла България. Хесбургер ще правят. Това ще да е някой гербаджийски град, между другото. Не знам дали ви прави впечатление, но това е гербаджийски град. Това не е София, май, надявам се. Улица от Dead Space. Обаче има някакъв много див център. Тексим банк, тази банка много дълго време си мислих, че е фейк банка и че има само в моят квартал. После разбрах, че просто е някаква по-нова. Пускам в центровете на града общо, заето. Центърите, центровете, Севгас. Ресторант Гроша. Къде се намираме, братле? Уф. Е, тук има супер много табели. Адвокате, адвокате. Е, буквално никой ли не си е написал адреса? Никой не си е написал града, братле. Аз съм убеден, че в Пловдив е така, където и да се огледам, ще видя, че пише Пловдив. Това там изглежда като нещо, което би ми направило впечатление. А! Театъра. Драматичен театър Иван Вазов. Благодаря! Благодаря, това наистина ми помогна. Че има само един град в България, в който театъра се казва Иван Вазов. Това не мое цялото да е на тази банка, това е нещо друго има тука. Между другото, ако живеете в този град, Ева, града ви е много як. Това, че аз не знам кой е. Това е друг въпрос, но... Хасково! Хасково! Знаех си, че е Хасково. Хасково съм го гледал, че има ебат якия център. Хасково има ебат якия център. В началото на пешеходната зона съм явно. До хотела Ида. Просто като видях това и си викам къв е шанса да е Хасково. Явно на подсъзнателно ниво съм го запомнил, но Хасково има ебат якия център и много искам да отида в Хасково, просто да се разкарам по центъра. Това си го мисля от много време. Сега остава просто да намерим хотела.
Ето го хотела и да, ето я банката. Аз се намирам ето тук Гес. И да видим кой ще бъде следващия град. Още се кеф между другото как познах Варна. В смисъл как спотнах точно мястото. С силата на дедукцията, братле. Тук сме идеални. Тук има 5000 точки. Окей, това или е малко по-далече от центъра, или не е гербаджийския град. Движение 21. Пичо да се втеги виждам между другото. Не ги познавам. Що не сте си написали? Аз ли се бъркам? Или по принцип на предизборните кампании пише Силистра? Пише градовете Силистра. Окей. Моля ви им Тита. Дали мога ви им Тита някъде? Ня търса Тита. Искам да спотна къде съм. Между другото най-вероятно изглежда по-добре това. Това може да са от 2012 снимките. Кво е това голямото, бе? Не мога ли да ми покажеш какво е? Иначе знаем, че сме в Силистра. Просто трябва да видим как се ориентираме. Бесарабия номер 2 има Лидъл. Къде е Лидъла? Къде е Лидъла? Аре, Силистра, какво е това? Лидъл са прави на големи булеварди. Аз ли трябва вълчка и спрайт и Лидъла? Това ли е? Да, това е Лидъла. И аз бях... Не съм на тая улица. Абсолютно по никакъв начин не съм на тая улица. Мисля, че трябва да съм тука. Точно преди разклонението. Ма е това локалното ма бъгва, мама му стара. Защото не е то булевард. Това не е този булевард. Това е някакво локално такова платно. Е, тук трябва да съм. Е, това е много яко. Вижте границата, бе, пичо. Вижте границата, мога буквално спрежда се изпикаеш, бате. Това е много яко. Но маркирам, че съм тука. Моля. Моля. Това е в другия край на Силистра. Как от тука до тука са 800 метра, бе, братле? Аз бъгнах. Пичо, това е в другия край на града. В Пловдив, ако си от гордо от след центъра, бате, до края на града, това си 0 точки. Хоули. Аз се обърках, защото ми изглеждаше много по-малко това. Да, разстоянието. What? What? Ся. Тук имаме някакво училище. Ама училището не е важно. Ако мога да видя, е тази сграда каква е. Защото това съм почти сигурен, че е общината на града, в който се намирам. Така. Ати стига с този Веско Маринов, братле. Тъпя Веско Маринов. В който и град да съм опускали до сега, има плакат за тъпя Веско Маринов, е така. И нищо против Веско Маринов, ма защо е навсякъде? Това също изглежда найс, между другото. Не е типичния гербаджийски град. Окей. Окей. Улица Аврора, улица Аврора, бате, не ми пука за улица Аврора. Та пек всеки път я мисля за табела. Не мога да изкоча никъде ли, бе? Там не мога ли да цъкна по някакъв начин, както от Аспаруховския плаш бъгнахме? Не мога. А така, значи трябва да заобиколим през въпросната улица Аврора.
и по някакъв начин да изкоча на някакво по-цивилизовано място, за да мога да разберем кой е този град. Тук излизаме пак на това училище. Завъртима през тука. Всичките градове, които видяхме днеска, ми харесаха, между другото. Не е имало нещо, което да ме отчаяло, е така да се кажа, бати гадното, защото съм виждал такива неща в GeoGuessr, които ме карат да се погнуся. Монтана! Монтана! Монтана. Ето я Монтана. Трябва ми училище до общината някъде. Къде е общината? Никога не съм бил в Монтана, by the way. Общината не трябва ли да излиза някакво супер лесно, между другото? Интересното е, че парка не е в зелено. И какво е това? Младос, брат! Младос 2! Управете си града, ако обичате. Намерихме общината, аз съм почти убеден, че това тук трябва да е общината. Някакви фонтани, глупости, раути. Тук има училище. Ето цъкам, че съм... Е тука. Гес. Окей, на 200 метра съм бил, просто от другата страна на въпросните фонтани. Ето тука. Това е драматичния театър. Това е било драматичния театър, окей. И училището е друго. Може би ако се бях загледал, че това тук е просто някакво оу, нали, няма нищо, а тук има ебати двора, може би ще аз се усета, но няма значение. Това беше последната ни локация за днес. Нека видим как съм справил. Имам 24852 точки. При положение, че средния скор на тая карта, който хората правят, е 12 000. Искам това да се отбележи. Хора, смятам, че се справих много добре. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за втория ми канал, както и линка за Twitch канала ми. Напишете ми в коментарите вие как се справяте, ако сте играли тая карта. Какъв скоро правите? Мерси и бай-бай!